Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шеро HEX и както виждате в момента играем Inside. Така, помните миналия път си на до тука, след като се оправихме с онова прасе и като контролирахме хората. Сега да видим какви трудности ни е подготвила играта. Така. Оу, светлина. Дали ще бъде тъмно наистина? Светло да я обърках се. Защото беше тъмно миналия път. Да, сега наистина слънцето изгрява. Така че супер. Сега ще видим какво ще ни очаква. Пляс! Майко, тук било дълбоко. О-оу. Писате с... Да не ме нападнат само. А, въже. Добре, сега ще трябва да се катерия. Е, ма то се вдига така, бе! Значи не обратно. Аз съм нинджа, аз съм нинджа. Айде нагоре. Така, горе сме. И сега чубим прозорца, нали? Или се отваря. Уу, отваря се. Найс. По-яко ще да бъде, ако се чупеше. Опа, тук е... Сега те разчупа тази дупка, нали? Поне така си мисля, де. Дап. Но ако се чудите защо така говоря, малко гърлото хора ме боли. Е, айде де. Не мога да те прескоча просто. Аха. Сега се досетих. Фак. Е, още натам не може ли, бе? Това не знам дали ще е достатъчно. Да, но успея се кача. Да пробваме така. Да. Тук пък ми е твърде високо. Ня. Не, тук така ще е твърде високо. Да, но не вярвам да скоча този джъмп. Yes, бе! Браво бе, малък. Супер си. Време за путане. Ау! Не очаквах да се счупи. Ставай! Не! Умрях! Добре, за малко пак да загина. Не знаех, че мога да се разплёкам. Или миналия път се разплёквах, не знам. Забрах вече. Алелуя! Но там има ли нещо? А тук какво има, че мога да го отворя, бе? Ох, извънземно! Е, каква толкова? Мислях, че ще има нещо по-интересно. Все пак откъртихме нещо. Това е важното.
ръчка на среднището, сериозно. О, да, сега се сетих. Сега трябва да се кача и да контролирам хора. А сега де? Как да ги нагодя? What? Няма ли къде да се хвана за нещо? Ужас! Имам идея. Нека затвориме туй. Сега трябва да стане. Окей, найс. Готови сме. Айде нагоре отново, искам да изляза от тази дупка на некрая. Давай надо с лайт. Арве, пич. Ууу, вече е слънчево. Мале, ау. Слайт! Кабум. Трябваше да се хвана за лука. Чакайте. Ох, за малко скарах ся къла, че се изпусна. Тя не знам защо са направени, но... Трябва ги къртя. Давай, нинджо! Ело да сега на оградата, това е много яко. Защо и GTA не може така? Ще да е брутално. Чупихме нещата. Дръжи се. Аре, брат! Е! Много ясно, че ще клопне. Във въздуха не мога да се контролирам. Това е много до някъде awkward. Защото повечето игри могат да се контролират във въздуха. И тук извираш не може. Спи ми се, фак. Ааа, то така става, като там надолу. Аз се чудя, има ли изобщо някакъв начин. Ау, има камера. Супер. Майко. Мега яко се чупи. Опа. Ако ме видят, ще ме спукат от бой сигурно, ама какво да се прави? Какъв е живота? Мишки! What the fuck? Имам идея. Опа! Добре, това е мега яко. Аре брат, качи се. Е, затова ми кефи тази игра. Аааа!
Не! Хвана ме! Знаеш какво обаче? Аз па няма да го включа, докато не си отворя онова. Защото аз сам се прецаках. Ето тук колко трупове има. А, така. Ей, сега си го включа. Елате сега ме убийте, щом сте толкова умни. Айде, набирания на това. Дай. Сериозно ли бе? Е, това е често вече. Това си е... Как ще ме види... А, защо е включено? Измамници! Как ще му цели в петата? Петата? Мислях, че няма да успее да ми види точно това, ама... Брат, натискай! На косъм. Помислих се, че няма да успее да го натисне. Може да скатира по мрежата, нали? А не мога тука. Е, ще да е яко, ако може. Но бавен, то със сансьор, байде, бе, те ще ми намерят пак. О, тук автоматично вече се отваря, супер. Не се налага да... Това мога да го сруша да изсира. Ако скача малко по-че и то по зарата може да се щупи. Помощ! Помощ! Ей, само изнасилиха. Аз съм пиково. Не ме следвай, брат, страх ме. Фак. Едно погрешно движение и всичко свършва. Ох, ама нещо много се удалечавам, но той е зад мен. Не виждам! Защо само мен ме следва? Той нечестно. Сега трябва да скачам ли, бе? Ох, искам да си ходя! Добре, няма да скачам повече. О май гад! Хора, поставят ме на изпитания! Които са не човешки! Я само такъв някакъв са забавени реакции. Ама тият не се усещат да игра. Исках да спра просто! Фака ю, хора! До тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Друг път ще го видам това, когато продължиме с играта Inside. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че линкове към всичките ми социални мрежи имаме в описанието. И благодаря за мен, ще си ви следващия клип. Чао!